Еба го, Субарото го еба. Густо! Густо, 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 густо. Останал. Валя. А? Ти видя ли гумата? Не. Сега ще видиш, сега ще покажа на клип. Какво ще кажеш Субарото, а? Куатро! Без да превърти човек, а? А това е машина. Признай го. За какво ти трябва? Признай ли? Аз на кой така никой не вярва, човек. Това е вълшебният автомобил. Джип ли? Видя ли каква бъбуна? Не.